Казали си, не зря. Какво е казал този, дето е гипсирания? Ай, пак ще го спечели некой отдесно. Кой го каза? Кой се обажда там от балата ли? От балата ли? Нещото познат глас чук, че така, дали... Няма, елате ли, то и все пак... Обаче, като го гледам, този мъж ще си го прибере, да знае. Най-сетне един скатан криза, честито. Колега, как се казвате? Как се казвате, колега? Как? Милко? Илко. Илко. Ще си вземеш ли ме таксата? Да си я взема? Ай, вземи си. Срама нямаш, бе. Илко, имаш ли да ни разкажеш някаква история? Да, ай. Историята е от тъщата. Така. Така, не е тъщата. Да, там ли е? Защо гледате надясно? Там е приятелката ми, майка. Малко по-близо микрофона, да. Така, младо семейство отива на възрастна двойка на гости. И така господина, скъпичко, миличке, зайче, пухче. Всъщност днеска чух това, което е било на барбораните днеска. Та нещо от сорта и единия гост ни напита, абе вие така след доста дълги години си пазите любовта, страстта, как го правите това, как го постигате? И той казва, мълчи тихо, че от 2 години забравих името на жената, не помня. Абе, Свети, за... С Мария. Имало така едно семейство, което има прекрасен брак. Дълги години, 16-17 деца, още за пример. И го питали съпруга, как бе? Как си спаси брака толкова години, бе? Ти направо... И той казал, ние още самото начало с моята съпруга се разбрахме. Ще намираме време, 2 пъти седмично, да излизаме, ресторанче, бар, кино, театър, приятен секс. Жена ми във вторник, аз в петък. Докторе, с риск да те провокирам, само да ти разкажа една история. Отива наш приятел на психиатър, защото след приятели мои сме за психиатър повечето. Отива на психиатър и казва, докторе, е голям проблем. Имам страхотни проблеми, страхотни комплекси. Как да ги разкарам, докторе? Тия моите комплекси. И доктора ми да започнем. Какви са вашите комплекси? Пациента казва, зенитно-ракетни. Така че, докторе, получих, ето сега, аз нали си следа телефона, не е непрекъснато в ръката ми, ама то се появява. Доктора малко говори. Докторе? Кой говори малко, бе? Малко говориш тая вечер. Оплакват се хора. Като казахме за така семейства с голям опит семейен, един дядо влязал в кабинета на доктора и казал, голям проблем има. Голям. Жена ми е малко по-млада от мене, на 86 е. Обаче напоследък ме игнорира сексуално. И аз не знам какво да правя. Доктор му каза спокойно, съвременната фармаиндустрия се развива много и му дал едни миниатюрни хапчета, ако сте виждали захаринчета едно време, такива манички. И му казал на бабата в супата едно, много е силно, едно. Ти няма да ги пипеш даже с ръка. И утре да ми разправиш. Идва на другия ден дедото, не, грешка, не идва дедото, пренасяме се в дома на бабата и на дядото. Оп! Бабата сервира тихичко, те от много години жени, какво толкова да си говорят. Дедото и тръснал 3 в супата. Сторили му се малко, още 3. Разбъркал, сложил и на себе си 2. За подсилване на ефекта. Вечеря тихичко, изведнъж бабата се вцепенява, изправя си и казва, иска мъж. Дядото казва, ох и аз. Също, мен ме дърпа към медицинските неща, са какво да направя. Обществена баня, един човек, мъжката част, страна там така, и вижда един, ама до коляно, страшна работа, впечатляващ тур. Хуй, щях да кажа, ама вие ме изпреварихте. И завъртял се хъката, мъката, човека така по-напреднала възраст му казва, момче, ще те науча. Симпатичен си, млад си, вържи му една гиричка и за една седмица ела да гледаш. Нашия нетърпелив, нали, младите са нетърпеливи, вързал 3. И накрая на седмицата нещата стигнали до под коляното. Те хубаво стигнали до под коляното, ама спрели да стават нещата. И той се върти в банята, чака Дъртия да дойде, да каже как стават нещата. Е дошъл Дъртия и казал, браво!
прави, как се го докара, хубав красавец, бе. Той казал, добре, а ти как го ползваш твоя? Той казал, гледай са, аз с моя си мия газа, ти може си миеш зъбите. И като сме на тази тема... Си дигна ръката, докторе. Няма деца, бе, тук няма деца. Заспушвайте си ушите, бе. Един мъж се прибира в къщи и какво да види? Отваря вратата и вижда жена му мие пода. И тя както мие пода и той като не издържа, хряс и злоупотребява сексуално с нея отзад. Тя се изправи и му казва, ти па си същия простак като ти работата. Да смениме темата. И да минеме отпред. В Република Македония се случва тази история, която ще разкажа. Едно младо момче е отишло при татко си и казало, татко, да ти кажуваме на работа. Таткото му казал, ако си не кажувай. И он кажал, татко, сакам да одам да студирам бугарско. Баща му вика, отива в бугарско. Малкият е казал, много и марна икономиката, татко, сакам да одам да студирам бугарско, студентски от град да живеем. Бащата казал, ако оди, и аз ке платам, само да ти кажуваме на работа. Като идеш в бугарско, на бугарските девойчиня, немой да им ги лижеш пиченята. Малкият казал, оти бе, татко, да не ги лижам пиченята? Той казал, оти, не го признават езикът. Това не го броиме за нецензурно, защото не го предадохме, нали? Това е на чуж език. Това е на друг език. Няма деца. Давай, събота, давай! Събота е, събота. Сменяме темата. Представете си прекрасна полянка. Прекрасна полянка. Седи гаргата кацнала на един кон, държи сиренце в устата и изведнъж, така отляво, се чува някаква шумотевица страшна, ама трошат се клони, някакво бучене. Лисанка влиза с 200 на полянката. По нея мецан. И я настига точно под дървото на гаргата, където извършва груби, сексуално блудствени действия с лисанка. Направо и съдрал кожухчето, да ви кажа често. Гаргата се шокира, това става пред очите и направо. И казва, и сиренцето паднало пред муцунката на лисанка. Лисанка изяла сиренцето. Няма да го изпусне сиренцето, заради едното такова. Какъв е извод? Когато някой го ебат, не си отваряй човка. Това беше на македонски. Отново. И това беше на македонски. Да, и това беше. Да, и последното беше на македонски. На здраве първо, докторе. Отпий си и продължаваме. Един човек отива на работа, какво да види? Там някакви от охраната му събират багажа в едни кошон. Уволнят го. Отива при шефа, шефа му казал, гледай са, има деца. Да, не изложихме се. Не е за първи път. И уволнява го, отива при шефа, вика, шефа, какво става? Шефа му каза, гледай са, много добър работник си, много хубаво работиш, обаче ти причаш на гъс в лицето, въртленце. Ти плашиш клиентите тук, не мога повече. Представете ли си колко гадно, отидеш на работа, уволнявате, събрал кашоните човека, прибира се вкъщи, какво да види претекст, спрел един камион хамали, някакви влачат, изнасят мебелите от тях, жена му го напуска. Чакай, бе, какво става? Тя каза, много добър съпруг си, ти как хубаво се грижи за нашите деца. Ама ти причаш на гъс, бе, ти ме излагаш навсекъде, където идеме, ти си направо си гъс сега ти. Представете ли си какъв шок е живял този човек? Какъв е изхода за него? Отишъл се самоубие. На моста над реката, на 200 за да види къде ще падне. Отдолу един бездомник вика, ей, да не вземеш си изтереш са, бе, ей! Да се върне ли болницата? Мина 21 часа, така че броиме го. Нали сме час напред след малко, все едно е след 22. Да, връщаме се в болницата. Една жена идва при един колега във военна болница в приемния кабинет и казва, аз, докторе, всяка сутрин се будя мокра.
Така до кръста. Не дейте да го казвате до край. Има хора от гастрото тук. Буди се мокра, доктора почва да изследва. Нищо бе, нищо. Бе то скенери, бе то резонанси, бе то кръвни изследвания, нищо и нема на тази жена, бе. И доктор и казва, безсили изпаднал доктора, тя се продължава, се буди мокра всека сутрин и той казва, гледай се, опити да не заспиваш. Да не заспиваш, да го изследваме този феномен, да видим ти защо аджеба така се будиш мокра сутринта. Тя така лежи в леглото, семейното ложе, мъжа и до нея с затворени очи. Мъжа я погледнал, диша така равно. Играеме го, бе, не те гледам тебе. Да, бе. И си пуснал порното. И там, яко, знаете как е по порното, мъжа гледа и вика, пу, хората какви жени ебат, пу, доктор минава визитация и гледа документацията. Вие да сте губили някога близък? Пациентът казва, да, скоро ще съберете. Последен болничен. Няма повече. Представете си операционна, тези, които не са виждали на живо, са виждали на филм. Тишина. Това не си логичния апарат. Подреден главния оператор, асистента, сестрата, така. Тишина. Оператора казва, това е логично операционно, забравя да кажа. Сестра, пениса. Благодаря сега на пациента. Сега. Чакай, в тази връзка, че се сетих. Чапаев стъпил на мина. Пехотна. Пау! Обаче съветските хирурзи, съветската медицина страшна. Шили, рязали, круили. Бе, събрали го. Събужда се Чапаев от опойка, петка на главата му. И му казва, товарищ Чапаев, все в порядке, бля. Вы здрав, вы цялый, товарищ. Вие сте цяло, господин другарю Чапаев. Дори, казва, запазихме вашата татуировка на Чапаевския поля. И Чапаев казва, що ви наделали, блядь, какая поля, блядь. То се оказва, че ли било поля, било памети павших у Севастополя. Да, а на руска тема, ако искаш малко. Така да. Имаш добри. В тази връзка, и то сега нали е модерна русофилия, русофоби, те такива всеки. Имало международна такава конференция на специалните служби. И лагерен огън, там са Мосад, там всичките са там. Мосад разказват за ивицата Газа, какво се е случило, англичаните разказват за Сейшелските, ще ви кажа, Фолклендските острови, какво е станало, американците, Ирак, Афганистан, съветския командос, без да взима участие в разговора, разбъркал жърта с хуя си. За телохранителите там, дето се срещнали. Да. Това е страшно мудра история, тя е много хубава. За НСО също е актуално, НСО също е актуално. Нещо арменско да е после. Имаме едно страшно арменско, ама гоп се убили. Не, и Армен Назарян ще те метне тук. Той е Армен тук. Имало много страшно важна среща между Путин и Обама. Толкова била важна тази среща, че тя се провела на въжен мост над Ниагарския водопад. Никой не може да подслушва. И след като свършил деловата част, Обама, за да покаже на Путин, че е по-голема работа като е негър, казал, бе, господин Путин, вашата охрана вярна ли ви? А Путин казва, аз не разбирам какво ме питате. И Обама казва, гледай са, Джони, идва не кафе такъв голем негър, тича по моста. И Обама му вика, скача и във водопада. Джони вика, сър, не ви разбирам. Какво не ме разбираш, скачи в водопада, ти казах веднага, джуби майката негърска, бе. Човека казва, господин президент, аз напускам, пищова, станцията, значката, втория пищов, белезниците, тръгнал да напуска и Обама казва, какво правиш, бе? Той му казва, аз имам семейство, господин президент, и напуснал. Страшно унижение. Путин казал така, тича един рус, изпълнат такъв, му казва, Сережа, пригай. И Сережа, веднага. Няма повтарям. Оказва се, това е постановка, има опъната мрежа, Сережа го хваща, той не пострадва, изкарват го на моста. Обаче човек е шокиран, представете си да скочите в Ниагарския водопад. Трепери такъв и Обама го фаща за реверите и вика, ти що скочи, бе? Защо скочи ти, бе? Как бе, аз имам семейство, бе?
Доктор Ненков. Обеща нещо за арменците. Арменското има време. В съветски затвор. Последно. А гоп, това е са майтап, нали? В килията са руснак, грузинец и арменец. Скука страшна, няма какво да правят по цел ден. Руснака, грузинеца не знали дебат арменеца. И човека се развика помощ, помощ, помагите, помагите. Дошъл гарда, отваря вратата, те скочили, прави. И гарда казва, кто кричит? Той трепери, човека спил се въгъла. Е така му правят, нали, че кой крещи. Па че му крещи, така, казва гарда. Извинявайте. Руснака казва, водку хочет. Водку, казва гарда. А хуя не хочет. Грузинеца казва, па проба ли кричит. И така, минахме през доста диалектни области български. Българо-арменски, македонски и така нататък. Уважаеми приятелю Тоджаров, ти имаш опит с разходки из диалектните области на България, да не кажа, че списваш и учебник. Миро ми отне думата. Аз мисля да си хода, Миро. Но след като чуя още една серия. Аплодисменти. Доктор Ненков. И във връзка с това, което каза Миро, баба и дядо на по 70 години по-отделно, юли месец седнали в едно кафененце и бабата рекла, помниш ли, Стойчо, преди 50, като бяхме на по 20, как внезапно ми дойде и щях и каква любов направихме на металната ограда отсреща. Няма да го забравя. Няма, ама ми дойде пак и щях. Вдигнала бабата дядото 40 минути оградата се търсяла, събрали се зяпачи, младежи. Паднали, младеж каза, умряха, доближил си и попитал, дядо, жив ли си? Горе-долу. Дядо, ние сме млади, ама така любов, каквато направи с бабата, никой по света не е виждал. И аз ще. Преди 50 оградата не беше електрифицирана. Аз виждам, че тук атмосферата... Странно, защо вече момичетата не хвърлят нещо по нас. Значи им е приятно да продължаваме на тия теми. Къде отиде човека с метаксата? На здраве. Сега искам да помоля всички мъже от името на всички жени в България да пият на здраве, но да пият с мерка. Защото ако мъж е семеен и прекали с алкохола, може да съсипе семейството си. Аргументирам се с бърз пример. Семейство с 5 годишен стаж процедираше така. Имаха бебе, жената го водеше в ясла, вече го прибираш. Стана за градина, тя го водеше в градина, вече го прибираш. Мъже винаги чакаше на 4-та грозда и 2-та салата. Една вечер тя се прибра без детето и каза, стани съпружи мой, може би не забелязваш, нарочно не прибрах детето. Не дай си Боже, ще ме блъсна, ще умра, детето се пенсионира в детската градина. Няма кой да го прибере, ти не знаеш коя градина е. Стани иначе развод. Може да си спрека на черта скица, как да оцелим това. Детското заведение, на връщане ще взема Тарага Бюро, детето ще я довлече, че съм уморен. Оцели точната детска градина и каза на възпитателки, моля ли си приберам детето? Кое е вашето? Са тъпи въпроси. Затворят хора, ма има ли значение, ама, нали утре па ще го докарат? Колпа, ние сме си написали сценарий. Карахме поред до към втора точка. От тук нататък нищо не е поред. Аз искам да, като казахме от деве нашия приятел, който спечели метаксата за Кремиковци Шкумба, искам да ти имаш от живия живот истории за Кремиковци. Извинявай, че те дигам пак, ама... Не се приема сега. Нали като... Добре, някой може да не ги интересува, затова ще говоря бързо. 25 години
честван от построяването на Кремиковци. Ние, млади работници, бяхме изпратени по списък в дома на Българо-съветска дружба на канала, като ни казаха, като се викне вляво КПСС, викате КПСС, БКП, БКП, вечна дружба, вечна дружба. Седнахме. Имаше катедра, седнаха генералния секретар Тодор Живков, до него Цола Драгойчева, тогава председател на Българо-съветска дружба, директорите, съветски другари, а ние вътре. Първи стана генералния секретар. Сложи очилата, взе листчетата, застана на катедрата и започна. Скъпи другарки и другари, позволете ми, като жена и гражданка, като майка героиня. В този момент баба Цола рече: взял си моите листовки по погрешка. Той погледна и каза: стават грешки. Хора сме. Но ще ви кажа, че вие всички кремиковци сте мои рожби. И ако метал няма, имаше бюст на Георги Димитров, грамаден от месинг, той отида, удари го и каза: бай Георги ще стопи. Щом е в името на народа и метал ще се лее. Ура, другари! Вие не викайте. Но такова ура извикахме, до ден днешен такова ура не е чувано. Това е Кремиковци. Хубава история, ама от живия живот наистина. Докторе, аз, освен да сега да край да кажа. Ето тук сега, виж какво ми е написал Сашко. Това е края, Ленче. Разбраха, ма ми го избраши от лице. Така, уважаеми приятели, сядам си, защото... За да стане доктора. Докторе, стани бе! Стани, докторе! Сестро, извикайте доктора, моля. Ми така е, като дойде, моля. Живи и здрави с Дарик кафе. Знаете ли какво казва жената след първата си свирка? Това са клада го храна. Майка и дъщеря. Майка и дъщеря се прибират по междуселската мера и какво да видят? Едно магаре умряло така в канавката, легнало по гръб и стърчат 5 крака. И дъщерята казала: майко, каква трагедия! Магарето мъртво, хуя му жив. Майката казала: у нас дъще по-голема трагедия, бащата жив, хуя му умре. Тук сега сме след 9, деца няма, що да не е са. Както са си... А историята на госпожа София, моля да разкажа. Ето ходила по нивата там. Сеш ли си? Не. За те фана да не знаеш нещо и ти. Не мога да се сета, не мога да се сета. Да, това е Банско. Това е Банско. Една жена копае. Нали знаете, преди Банско има ниви в лево, така? Кой ще види на нивата? То жега, мамата си трака. Дигнала полата да разсъда, сега няма да се поти там. И минава един банскали и казва: я, найдох си газ. Почнал да се приближава и тя жената се изправила, защото е заболяла кръст, казва: я, има и човек. Шкуба за овчаря. Вие всички знаете тази история. Ще викаме заедно. Която отново ще споделя с вас. Това тишина, време да свършим, да знаете. Вие добре сте си седнали, ама нас не чакат операции. Част напред. Овчар живееше асоциално. От години не разговаряше с никой от селото, нямаше пари, не му и трябваха. Искаше ли месо, колеше, искаше ли мляко, доеше. В един слънчев ден за него и за мъжете от селото откриха публичен дом. Как да отиде, на кой да остави овцете, кръци, вълци. Трапоса се със сталото. Искам мома, 150 лева. Нямаше пари, прецени, заклад две агнета, даде ги на месара в селото, дадоха му пари. Как е минала вечерта, си е негов проблем.
Сутринта застанал на терасата на публичния дом, погледнал стадото и рекал: ей, ще ви изколим всичките, ще ви изколим! Пожелание на мир. Уважаеми колеги, ключовата дума е консултант. Консултант. Да, един човек има мъжка котка, която опитва да се ожени през цялото време. В смисъл, излиза на балкона, пищи, кряка, търси си мацка. Съседите не го... какво се сетих за съседите? Съседите не го туват и човека отишъл и е кастрирал. Тая котка, обаче тя продължила да пищи. И те му казали: какво става, бе, тази твоята котка спре да бе, пак пищи. Той казал: тя вече е консултант. В един блок, така като казах така, се нанесло младо семейство. Знаете,